Желая да включа и едно лично съобщение, което касае работата и дейността на Общински съвет Казанлък. Това са изказванията на колегите от групата на БСП по повод на организираната национална среща за опазване на обществения ред в Казанлък. В публичното пространство госпожа Теодора Иванова разпространи информация, че председателят на Общински съвет е знаел за отсъствието на групата на съветниците от БСП и точно за това е насрочил срещата в дата, в която те не могат да участват. Тъй като се усъмних в собствените си спомени за проведената среща, се обърнах към служителките в Общински съвет, в звеното, на които се надявам, че всички вие вярвате и за последните 7 години сте се убедили, че никога не биха ви подвели, тъй като те присъстваха на срещата, която цитира госпожа Иванова. Аз ги попитах дали пък случайно не съм пропуснал това уведомление. Госпожа Иванова в момента се забавлява, но съм сигурен, че изобщо не е смешно, защото на мен ми е безкрайно неприятно да коментирам тази тема. Уверявам ви, че никога по никакъв повод БСП не са информирали нито председателя, а доколкото знам нито председателския съвет или който да било, че те ще отсъстват от страната. Това изобщо не е наш проблем. Вие може да ходите където си искате. Само че твърдението, че ние насрочваме една национална среща да решаваме проблемите на града, точно когато вие отсъствате, е меко казано, не мога да намеря дума, нека всеки да намери за себе си думата. Искам само да подчертая, на практика целият Общински съвет участва в подготовката на тази среща. Искам да подчертая, че тогава, когато свикахме и председателския съвет и взехме решенията, с които излезнахме на тая кръгла маса, участваха абсолютно всички групи. Не участва само групата на БСП. Обаждах се на госпожа Иванова, обаждах се на господин Караджов, обадих се най-накрая и на госпожа Друмева, която ми вдигна телефона. И аз бях безкрайно изненадан, че групата на БСП я няма. Част от групата всъщност и госпожа Друмева тогава я уведомих, че на другата вечер правим събирането, на което на Общинския съвет, на което ще излезем с предложенията, които да бъдат конкретни. За съжаление, госпожа Друмева беше заета. Естествено, никой не е длъжен от днес до утре да осигури участие. Опитах се и господин Петър Митев да разбира защо не присъства на тая среща. От него разбрах, че той пък дори не е информиран. Така че, колеги, всеки има право да говори в медиите, но когато засягате работата на Общински съвет, ще бъда безкомпромисен и ще излагам истината, а нека всеки само за себе си да прави изводите. В същата връзка се обръщам и към господин Караджов, който пък реши, че съм провалил провеждането на извънредна сесия на Общински съвет. Извънредната сесия, която групата на БСП искаше да бъде свикана, беше точно по повод на тази среща, която организирахме. В своето писмо господин Караджов иска спешно извънредно заседание на Общинския съвет. Колко по-спешно от това, което ние за 3 седмици организирахме, с присъствието на вице-премиера, с присъствието на шефа на полицията в Стара Загора, в Казанлък и на бюро по труда и на социално подпомагане. По-бързи от това не можем да бъдем. Освен това, господин Караджов си позволи да ме пита за втори път, защо не съм свикал извънредно заседание и защо не съм му отговорил за своето решение. Господин Караджов, възползвам се да ви отговоря, въпреки че ако вие си бяхте замълчали, аз ще да се замълча. Съгласно член 65, алинея 1 от правилника за дейността на Общински съвет Казанлък, Общинският съвет се свиква на заседание от неговия председател във всички случаи. Това обаче може да стане по моя инициатива, по искане на 1/3 от общинските съветници, по искане на 1/5 от избирателите в общината и по искане на областния управител. Освен това, алинея 2 казва, че трябва да има предложен дневен ред.
Във вашето писмо вие се обръщате и казвате: обръщам се към вас от името на групата на БСП с предложение да бъде свикано спешно извънредно заседание на Общински съвет. Вие тук нито казвате по кой ред да бъде свикано, нито ми предлагате дневен ред. Аз прочетох текста и ако и сега не може да го разберете, толкова по-зле за вас. Общинският съвет се свиква на заседание от неговия председател винаги, поради следните причини обаче. По моя инициатива, по искане на една трета от общинските съветници. Господин Караджов, инициативата е моя. Аз не мога по ваше искане да използвам моята инициатива. Вие имате законното право да искате с една трета от общинските съветници. Другия път, когато искате нещо, съберете групата една трета от подписите и аз ще бъда длъжен да извикам събранието. Наистина ли ни хващате разликата в това? Госпожа Иванова, ако искате да кажете нещо, ще ви предоставя възможност. Да. А ако смятате, че аз съм казал нещо невярно тук, ви предоставям възможност да ме оборите. Така. И в случая не разбрахте къде е разликата. Разликата, повтаряме, че винаги, когато желая вашата група, може да събере една трета от подписите на Общинският съвет и аз, въпреки волята си, ще бъда задължен да свикам заседание на Общинския съвет.